Я да видим Весела какво е направила. Кръстила съм колекцията цветя. Така, първо, мен това ми прилича на лавандово поле. Моята асоциация е с цветя. Ти си сплела този пейоч и отгоре си пришила камъчетата. Аз съм ги правила за моята ръка. Разбира се, че така. Защото много тънка, не на всеки ще малко даже свободно. Да. Супер. Това не знам дали ми е развинто на въображението. Напомня ми на лилиумите, на изобщо на лилия, на нещо подобно. Има ни цветя, от които висят едни такива дълги. Да, страхотно се е получило. Аз мисля, че е много хубава идея. Аз опитвах и с други, с различен размер, но не се получаваше много. Добре. Това е пейот, който си го правила с различни размери. Да. И само с японски манисти става, защото са еднакви. Ако се пробват други, защото съм пробвала с други манисти, много се изкривяват. Пробвах чешки с китайски. Китайски няма да коментирам изобщо. Но с тези японските става най-добре. Съжалявам, че не се участвала с това в конкурса. Не беше готова. Добре. Но тези обици недостатък има, че са доста тежки. Много добре. Изглежда такива древни. Са заедно. Вижи с меморител, нали така? Да. Супер. Да. Аз седев съм използвала, но това общо между, нали, тук са перлички, седев. Да, биха могли да се носите заедно. Добре. Чудесно. Интересен начин. Аз харесвам такова съчетание на топло и студено. Среброто с тези Да, някога се получава. топли, кафяви, карамелени стъкла. А тук е различното, което сме правили, тази кучалка с пейот. Добре. Стана, че да. Само, че тук не го обгорих, просто забравих. Да. Ето, тази се крие. Приятно, закачливо. Браво! Весело, страхотно. Много хубави идеи ми показа днес и не за първи път. И много ще се радвам да те виждам и за бъдеще в различни уроци, които правим. Успех ти пожелавам в който и вариант за идеята да си избереш.